Здравейте, добре дошли на кафе. Умерената корекция на носа вече може да се случи без помощта на скалпел, без пластична хирургия. Днес в мисия Красота ще видите наживо в студиото ни как това става. Имаме специална среща на кафе с Дичо и прекрасната му половинка Карина. Ще влязат и в кухнята ни. Но сега е първата ни среща с едно много талантливо момиче. Ще си говорим с нея защо се е включила в кампания за замразяване на яйцеклетки, както и за най-нещата в живота й с актрисата Надя Иванова. Наденце! Здрасти! Здравейте, ясно, както винаги добре дошла. Заповядай. Загрижена съм, че не хапваш много, затова съм ти приготвила вкусни бисквитки, прекрасно кафе. И ти ли си загрижена? Като всеки, който ме види, преоткрива, че аз съм слаба. Не, не, не. Ти винаги си била, аз знам. Въпреки това ще ми кажеш след малко как се пак го правиш, като знам, че се изкушаваш понякога да хапваш. Няма да спра да отговарям, че злобата тупи. Не, не, не. Това... Видяхме те в Big Brother, където злобата трудно да се скрие дълго време. Не се показва, значи я няма. Значи я няма. Разказвай ми за тази. Искаш ли мляко, захар, слагай си. И ми разкажи за тази инициатива, кампанията за замразяване на яйцеклетки, в която се включваш. Защо реши да го направиш? Ами всъщност на този етап то все още няма такава подета кампания. Ние плануваме да направим кампания, която по-скоро е свързана с ниската раждаемост, която всички знаят, че има такъв проблем. Да, така е. Не само в България, в световен мащаб, но нас ни вълнува на територията на България. Та, в общи линии това е основната ни идея. За какво става дума? Първо започвам от това, че по принцип знаеш, че българина няма кой знае каква здравна култура, за съжаление все още. Минавам през това, че мен ме докосва лично тази тема. От един момент нататък вече започваш да се замисляш за тези неща, когато те не се случват в планираното от теб време. Ма вече на, може би, 70-80% от жените не им се случва в... по-нормално, толкова може така да се каже време, но това, което е прието, че е редно да се случи първо раждане, всяка жена вече като че ли попропуска този период. Попропуска на всичкото отгоре не винаги се получава според нашите планове, защото ние с напредването на технологиите и всичко останало смятаме, че с щракане на пръсти могат да се получат нещата. Далеч не е така. Далеч нещо толкова простичко, като правенето и раждането на едно дете, което на пръв поглед изглежда изключително просто, каже, зависимо от толкова много дребни фактори и големи и дребни фактори. Така че е хубаво, аз апелирам най-вече за това момичетата и младите и жените да поне да си направят оценка на резерва на яйцеклетките. Не знам колко от жените знае, че ние се раждаме с едно определено количество и те намаляват с всеки месец. Точно така. Така че най-малкото да направят оценка, оттам нататък вече да вземат решение какво мислят, дали да замразят, дали да предприемат. Аз, разбира се, винаги съм смятала, че основната цел, мисия на хора, които се занимават с подобно нещо, е да правим деца. Да не ги отлагаме в този смисъл. Но по различни причини, било то медицински или просто кариера така и подобни става, неща, да. Ако жените имат някаква пречка, е хубаво да инвестират в бъдещето. Аз само се замислям дали това няма още повече да успокои жените и си кажат, аз имам замразени яйцеклетки, мога да отлагам и отлагам и отлагам. И аз съм си го мислила, честно казвам. Това някак си ти дава едно спокойствие. Когато си жена, на която не се е случило, искаш, замисляш се за това все по-често и по-често и може би по-вероятно да направиш крачката, докато ако знаеш, че там някъде те чакат твоите яйцеклетки, ама сега кариерата, ама сега това чака още малко нещо, още малко отлагаш, а няма все пак, нека да кажем, че няма никаква гаранция, че едни замразени яйцеклетки ще доведат до раждането на бебе. Може да не се случи оплождане, да не се износи плода. Аз лично първо съм доста, как да кажа, предубедена към израза, когато сме готови. Какво на практика значи да си готов? Нали, много е странна тая формулировка. Права си и за това, че не трябва прекалено много да се отлага. Проста причина, че организма ни се износва и едно износване на дете също би могло да бъде проблем. Да не говорим, че никой от нас не иска да е баба на абитуриентската на детето си. Така че най-важното действително е да се прецени кога
е най-адекватно да се случи подобно нещо. Аз вярвам в това, че ако една жена истински иска да бъде майка, не може да го отлага твърде дълго, по каквито и да е причини, ако няма медицински. Добре, тъй като говорим по тази тема и си позволяваме да, доста личен разговор да водим, ти самата защо още отлагаш този момент? Истината е, че аз не го отлагам. Оказва се, според статистика от преди година-две, че много жени са в моето положение. Искат да има дете, но на практика се оказва, че няма как да се случи. Заради не някакви физически причини, а поради факта, че не намира... Няма партньор. Точно. Процентно се оказва, че първо жените са информирани. Какво ти е обяснението за това? Защото ето в твоя случай ти си млада, красива, талантлива. Каква е преч? Защо? Кажи ми, ставаме с годините все по-взискателни или нещо се променя ли във времето? Какво се случва? Разбира се, причините биха могли да бъдат най-различни според индивидуалните случаи, но ако трябва да обобщавам, естествено съм си мислила по въпроса, според мен това развитие на обществото ни, в което ние еволюираме в смисъл, бита ни еволюира в това ние да сме все по-лесно да ни е всичко. Поръчваме с един клик неща, плащаме с един клик неща, не се напъваме да правим някакви по-сериозни усилия в каквато и да е посока. А детето е отговорност, действително. И си мисля, че все по-голяма част от мъжете и хората и семействата все по-трудно поемат тази немалка отговорност. Така си го обяснявам аз. Може би е така. Дай сега за хубавите неща малко, защото казах на зрителите, че ще си говорим за най-периодите, моментите, събитията в живота ти. И като говорим за раждане, за чеване, бременност, един от най-щастливите ти моменти е раждането на племенниците ти. Да, точно така. Ти имаш брат, това са негови деца, нали така? Колко са племенниците? Ами... Къде живеят? Виждаш ли ги? Имам двама племенника. Единия е на брат ми, другия на братовчетка ми, която за мен е като сестра, а два мълчугани на 3 и на 2 годинки. Успяваш ли да ги виждаш? Къде са? Не живеете заедно, предполагам. Те живеят в Пловдив и аз покрай работата, особено новата, откакто на практика за мен голямото събитие в последно време е факта, че станах лице на болница, на медицинско заведение, което само по себе си е нещо голямо, не се е случвало на този етап и отговорно. И така, все по-заета съм и, за съжаление, все по-кратко, по-рядко отскачам до там. Миш, че трябва да откачаш, защото иначе откачаш. Това не беше случайна грешка, наистина, от работа. Така е, така е. Пак на най-моментите, най-скорошният щастлив момент, разбрах, че е свързан с рождения ти ден. Ти, защото си обичаш много рождените си дни и винаги са много хубаво събитие, или този беше по-особен? Напротив, аз съм от хората, които нямат кой знае какво отношение към този конкретно празник. И аз съм така. Така да е. И да се напъвам, не ми е кой знае колко празнично. И не е заради годините, които натрупвам, а така съм, както се помня. Но тази година моите приятелки ми направиха много приятна изненада и така го превърнаха в истински празник. Какво направихте? Някъде ходихте или? Не, тук си бяхме, но ми направиха изненада от типа един подарък, в който има бележка с "Откри следващия" и в следващия има "Откри следващия" и въобще в общи линии аз трябваше да ги търся, да се сетя какви биха могли да са, и така имаше верига приятна игра. Готино е това. Много е забавно. Само приятелки могат да си измислят такива щуроти. А иначе правила ли си? Обичаш такива големи, шумни партита, големи купони? Не. Не. Аз обичам партитата, нека хората не са с грешно впечатление. Но не обичам да съм център на внимание на този вид мероприятия. Как ще правим булка, сега се замислям? Еми, не държа особено, точно по тая причина. Мисля, че няма съоръжения. Или ще е по бързата процедура, някаква съкратена. Глупости сега. Ако трябва малко камерно тържество, ще се направи. Не мога да си представя президента. Айде, ти първо намери човека, после мислим за сватба. Да, да. Нероден Петков е положение. Пак най-сега нещо малко по-различно. Най-притеснителни или най-неловкия момент в живота ти. Сещаш ли се за такива някакви моменти? Ох, аз още категоризирането най... И аз не никак... Идват ми някакви неща, обаче най-най... Ами,
Аз съм, трябва да ти кажа, че за мен е предизвикателство да живея със себе си всеки ден. Всеки ден си подготвям по нещо ново и ви даже се събуждам с адми, какво съм си приготвила. Така че често се поставям в такива неловки и трудни за мен ситуации, съвсем неумишлено. Аз знам една свързана с телефон. Ще разкажеш ли един нов телефон? А, да, тя е почти унизителна за мен. Купих си нов телефон. Така. И така, от лачените хубави телефони. Да. Дала съм една брой пари, колкото и да ми е неприятно. Да. Не обичам за техника, въобще не съм типична така. Жена съм в това отношение. И взимам си телефона, прибирам се вкъщи, обаждам се на приятелката ми и едва я чувам. И пообяснявам. Току-що съм го взела. Той е толкова скъп, така. Побеснях. Отивам в магазина и директно влизам с ритник, както се казва. Да. Ще вдигам скандал, как е възможно, няма и 24 часа, телефона е развален и искам да ми го смените. Те ми казват, няма как да стане. Единственото, което можем да направим, да ви пратим в представителството на въпросната марка, там да ви погледна. Аз съм изключително изнервена, най-накрая отивам, въпреки всичките неща, обещатения няма ли да ми платят. Нервно тропам с кръче, чакам на опашката, докато ми дойде реда и тък му съм се наела вече, ще правя скандал. И човека изключително спокойно на гишето и толерантно ми обяснява, че този модел, като всички останали модели, по принцип, когато човек си купи телефон, има фолио, което трябва да се махне. Сега чувате ли? Имам и още по-куриозна, не знам дали е редно да я разказвам. Тя е свързана с органите на реда, се оказа на пи. Редно е, абсолютно е редно. Това е, виж колко е часа, 10 без 20, сега е момента. Последното, което ми случи, аз напоследък много пътувам, тъй като и снимам. И имаше един цикъл от пътувания София-морето. И в един от тия цикли, докато пътувам, ми звъни телефона, добър ден. Надежда Иванова, да, на телефона. Ви ли сте собственик на автомобил тата с регистрационен номер? Да, кажете. Аз съм от РПЛО Еди Коеси. Така? Трябва да се явите. И аз замръзвам, разбира се. Ми, добре, ама защо? Какво е станало? Като дойдете, ще ви обясня. След някакъв разговор, аз изкопчвам, добре, кажете ми горе-долу за какво става дума. Притесних се вече, отивам към морето, не знам кога ще се върна и кога ще мога да дойда. Че каза ми, не се притесняйте, когато моля ви, кажете ми за какво става дума. Ами става дума за това, че сте си заредила гориво и не сте си го платила. Аз съм си заредила горивото, влязла съм в бензиностанцията, направила съм тур за овации. И се върнах, дори не са ме спрели. Взела съм нещо за мерене. Звънва ми телефона, аз го държа в ръката си, почвам да говоря в магазина, излизам от магазина с нещото и си вървам в коридора с нещо в ръка, говоря, затварям телефона и се виждам. Умрях от ужас, разбираш ли? Връщам се обратно в магазина. Те въобще дори не са ми обърнали внимание, нали, че съм си тръгнала с това нещо. Обаче ужасно. Представяш си да ми бяха обърнали внимание, да го беше видял някой, да беше почнал да пищи това нещо някъде. Все едно съм си откраднала дрехата. И си писах. И след това ме ескортираха да си платя. И му казах на полицая, поне да имаше буркан наистина да се почувствам като арестувана. Така и що не каза. Не. Викам, ама ще ме снимате ли, досие ще имам ли? Той, ако държиш, ще те снимаме. Ако държиш, ще арестуваме. Слава Богу, разбрали са, да, каква е истината. Колкото си, така, как да кажем, мръсена, може би в живота, толкова в работата си принципна, пунктуална, казваш, че дори си дразнеща в... Подозирам, че дори съм дразнеща, да. В работата си наистина гледам да съм концентрирана максимално, да си върша това, за което съм отишла и се опитвам да го върша максимално добре. Да, с риск понякога да съм дразнища и скучна за околните. Но така ги разбирам аз нещата. И аз така си мисля, че в работата трябва. Остави се в живота, разселя, но плащай горивото се. Платих си, държа да кажа. А те сте видели на камерите, сигурно номера, всичко намерили. Да, по този начин, да. Добре. Не го правете. За момента си тръгнала, заредила си цял резервуар. Не да ти простат хората за 10 лева нещо си заредила. Разбирам. Кажи ми новите неща около теб в професионален план. Както казах, станах лице на болница. Една от най-големите болници за женско здраве, което за мен е и чест и привилегия. И доста голяма отговорност. Това наистина не се е случило на този етап и няма, както се казва, няма проходен път, по който аз да вървя. Но
Наистина много се радвам, че се получи. Въпросната болница си има своя медия. Аз съм част от екипа на медията. И така, и всъщност всички тези неща, за които говорихме като инициативи, предстоящи и настоящи, са част от работата на болницата. Да. Добре, каза, че си пътувала към морето. Знам, че и снимки си приключила неотдавна на морето за нещо, което предстои да излиза. Да, има един сериал, който предстои да излезе. Обаче да. Не е ясно кога, къде, какво. Стискам палци. Да. Представлението, в което играеш с Влади Варгал, продължава ли? За него сме говорили. Продължава. Сега началото на седмицата отиваме на едно мини-турне в Луковит, Габрово, Пещера. Да. Така че, който иска, може да заповяда да го гледа. Супер. Браво. Кажи ми сега за най-големите компромиси в живота ти. Като заговорихме за работа, съмнявам се да са свързани с работата. Ами и с работата съм правила компромиси, трябва да призная, или поне по моите критерии от към качество имам предвид. Големи компромиси, много ми е трудно така да се сетя. Може би да, този свързан... Добре, ще пусна една реклама да се сетиш, защото след това имаме неща, които няма да ми казваш нищо особено. Вълнуват всяка жена. Днес ни е рубриката «Мисия красота», така че най-важните неща, които правиш след това по отношение на външния ти вид и за захранене, и за спортуване, и за кожа, не поглеждай така. Няма да минем без този разговор. Няма да минем след рекламата. С актрисата Надя Иванова пием кафето си и днес. Стигнахме до големите компромиси. Сети ли се някой? Ние си говорихме за други неща и забравихме да мислим за... Ами големи... Май най-големия компромис, който съм правила, е това, че за момент за кратко се отказах от работата си. За щастие беше за кратко, след което... Защо ти я обичаш? Аз я обожавам и вероятно това е нещото, което е наклонило везнат след толкова години. Все пак да продължавам да се занимавам с актьорската професия. Сега съм доволна към днешна дата. И аз съм доволна. Айде, стигнахме до онова най. Женското най. Кажи ми, какви са нещата, които задължително правиш? Най-важните, свързани с външния ти вид, хранене, спорт, кожа, всичко, което можеш да се сетиш. Ох, аз съм изключително скучна в този разговор, защото трябва да благодаря на мама и на тати, първо за приноса, генетичния материал. След което... Всъщност, аз оказва, че още от тинейджърка съм се изградила един начин на хранене, който се е превърнал в начин на живот, стереотип. И на практика не съм имала кой знае какви проблеми след това с нито с килограми, рязко напълняване или отслабване, изключвам моменти на криза така, нито някакви други сериозни козметични драми. Спорта? Не ми е най-силната страна. От време на време се мобилизирам, ентусиазирам, ето сега вече, което трае няколко месеца и после пак така почивка. Женски грижи, кожа, какви са най-твоите неща, които не пропускаш? От един момент нататък започнах да наблягам на маските. Тези, които са хидратиращи. Маски, да. В общи линии основната грижа, която полагам за лицето и за кожата си е да не ме пече слънце, да го предпазвам, по-скоро да е добре почистена и предпазена. Това смятам, че е основното. Добре. Няма да издадеш някаква специална тайна, затова да те водя при Степан. Надявам се, че той ще ни издаде някакви любопитни неща. За кожа. Да. Не, теб за външен вид не те питам, Пиленце.